Здравейте и от нас! Дойде и нашият ред да се запознаем и да ви разкажем за един български празник. Аз съм Мишо. А аз съм Габи и днес ще ви представим някои от обичаите и поверията по сирни заговезни. Останете с нас и рубриката Опознай традицията! Сирни заговезни е подвижен празник, който се отбелязва в неделята 7 седмици преди Великден и една седмица след местни заговезни. В различните краища на България е наричан с различни наименования. Сирници, сирни поклади, рия, сирница, неделя сиропусна или прошка. Според българската народна традиция, празникът е границата между зимата и пролетта. Тогава природата се възражда. Тази година го отбелязваме на 7 март. Сирни заговезни поставя началото на най-големия пост през годината – Великият пост. С него се свързват и кукерските игри и не на последно място прошката – най-висшата човешка ценност. Сега ще ви разкажем по-малко за всеки обичай на празника. Започваме с прошката. Тя се прави, като по традиция младите семейства отиват на гости при своите родители, кумове, както и при кръстниците. Ако случайно са ги обидили или пренебрегнали в даден момент. Прошка не си искат само съпрузите, защото се знае, че на другия ден пак може да се скарат. Думите са прощавай или моля за прошка. А се отговаря простено да ти или прощавам ти. На сирни заговезни за последен път преди Великден на трапезата се слагат сирене, яйца и мляко. Приготвят се баница, риба, халва, сушени плодове и други ястия. Един от обичаите е свързан точно с храненето. Той се нарича хамкане и най-много му се радват децата. Най-възрастният мъж или жена в семейството завързва на червен конец халва или варено яйце. След това деца и възрастни се нареждат в кръг, като конецът се завърта, а целта на участниците е да хванат лакомството с уста. Вярва се, че който успее ще бъде здрав и сит през цялата година. А след това конецът се запалва и по горенето му се гадае за плодородна година, задумяване на младите и увеличаване на добитъка. Много характерен обичай за празника е паленето на огньове или клади. След като огънят отихне, хората започват да прескачат кладите за изцеление и здраве. Да изгонят ошутията, както се казва. Затова и празникът се нарича поклади. А в някои краища на България е разпространен обичаят оратници или огроглици. Така се наричат сламени факли, които всеки стопанин завърта около главата си. По този начин се вярва, че ще се прогонят от къщата дребните вредители, като въшки и бълхи. В Странджа се изпълнява обичаят паликош. Момците носят предварително подготвени кошове от слама и пръчки, окачени на голям прът. Кошовете се запалват, танцуват се хора и се пеят песни. Когато кошът падне на земята, хората започват да го прескачат за здраве и изцеление. А някои дори си вземат малко и за вкъщи, отново за пречистване на къщата. Друг интересен обичай, който се изпълнява от ергените, е хвърляне на стрели. Всеки сам трябва да си направи стрели от лесково или дряново дърво, че да са лейки. Те се наричат още чавги, барутници, перници или чилги. Стрелите се запалват и с помощта на лък или машалган се изстрелват в двора на момата, която се е харесал. Този обичай се изпълнява до късно вечер. Семейството на момата гаси пламъците, а тя самата събира стрелите. По този начин се вярва, че която мома има най-много стрели, тя е най-лична и най-харесвана. Докато горят огньове, всички са излезли на Мегдана. Пеят песни и танцуват. Вечерта завършва с смесено хоро от мъже и жени, което е буйно и скокливо, че да са високи посевите. По време на Великите пости не се играят хора чак до Великден. Хващайте конеца и халвата и да видим кой ще е най-сит през годината. Надяваме се да ви е било интересно да чуете за сирни заговезни. Ако някой знае или е правил някой друг интересен обичай, ще се радваме да споделите с нас. Желаем ви пълна година и внимавайте с огньовете. Пазете традициите и ги предавайте напред. Ако имате интерес към народните танци, можете да гледате и другата ни рубрика Спомен от Мегдана. Абонирайте се за нашия канал, като ударите камбанката, за да не изпускате и следващите епизоди. Нека разпалим искрата на българския дух!